Здравейте, приятели на канала Бомбата Бет. Време е за традиционната ни рубрика NBA Picks. Тя е винаги през средата на седмицата. За днес сме ви приготвили следните срещи. Мемфис Гризлис срещу Голден Стейт. Победа на Мемфис с положителен хендикап на 5,5 точки. Ню Йорк Никс срещу Филаделфия под 222 точки общо в матча. Чикаго Булс на минус 4,5 срещу слабия гост Торонто Раптърс. Сан Антонио Спърс срещу Орландо Мечик под 215 точки и победа на Денвър Нъгетс срещу Минесота Тимбървулвс, чиста победа на 1,60, плюс победа Феникс Сънс, евентуално над 220 точки общо в матча. Коефициенти от Live Score Bet, линк в описанието, обща ставка 40.61. Благодарим ви, че бяхме заедно с нас и нека да завършим този видеоматериал с традиционната ни игра с квадра. Днес теглим допълнително играч от нея. Знаете за нея, може да спечелите до 50 лева в брой алтернативно на играч. Отиваме на сквадра. Вчера изтеглихме на Делев, днеска теглиме алтернативно нов играч. Знаете за тази игра и това е Марин от Крумовград. Благодаря ви, че бяхте заедно с нас. До скоро!